Здравейте, приятели! Добре дошли в времето на седмичното телевизионно предаване за фолклор Балкан Фолк. С добри намерения ви посрещам и днес. Моите намерения са свързани с това да се почувствате весело, да ви е забавно, да забравите проблемите, които имате в делника. Ще го направим това весело и забавно днешно предаване с помощта на отличените състави от музикални празници Еврофолк, които сме избрали да видите и чуете по време на днешната ни среща. Ето всички събрани състави в една минута. Как ще изглежда тя, тази наша днешна среща? Мама Марийка думаше и на бас се хванали. С тези две песни ще стартираме днес. Изпълненията са на певческа група за автентичен фолклор Боримски извори към народно читалище Напредък, село Борима, община Троян. По-късно младежкият танцов състав Хороселци, село Штръклево, община Иваново, ще ни зарадва с хората Опас и Йове. Две песни днес ще чуем и от фолклорна група Непресъхващ извор към народно читалище Отец Паисий, град Созопол. Димка за Ода ходеше и Любе Иване Иване са заглавията на изпълненията. В рубриката Откритие очаквайте представенето на фолклорен ансамбъл Граничари, село Никич, Австрия. В края на предаването ще ви припомним четирите песни от класацията Песен на месеца. След като видяхте анонса на днешната ни среща, сега е време да ви запозная, ако до този момент да не сте се срещали, с певиците от Боримски извор, село Борима. Те спечелиха златен медал от 7-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Вижте техните и чуйте техните изпълнения. Мама Марийка думаше, Марийке дъще най-малка, с нощи за тебе идваха, заснаха дата поискат. Застойко младо майсторче, де прави грънци разместни, де прави грънци разместни, и шаряни и писани. Вземи го, мама, вземи го, че като ти въза вода, писани с томни шаряни, всичките тебе ща гледат, и с кришом ща ти завиждат, глазена стойка баш майстор, че има Боче хубаво, хубаво ще ги заво. Нашия състав е създаден 1976 година. В момента в състава пеят 6 от основателките. В състава са ни пяли майки, дъщери и внуци. Така че можем да се похвалим с едно добро участие. Състава ни е участвал с 5 златни отличия, имаме от Куприщица над пяванията, 3 европейски титли имаме и с златни медали и купи, награди. Последно имаме златна купа от фестивал над пяване в Плевен, фестивал на патриотичната песен. Но като начало пеем повече народни песни от Троянския край. Тук за кой път участвате в Европейския шампионат? В Европейския шампионат за 5-ти път участваме. И винаги сме се завръщали с награди. И разбира се, първи отличия. Какво ви връща към тази организация? Организацията е прекрасна. Всичко е много интересно. Срещаме се с различни групи от различни фолклорни области. Виждаме народни носи различни. И винаги се съобразяваме какво се изисква. И нека никога да не забравяме, че фолклора е ДНК-то на българската нация. Какво е за вас фолклор? Имате ли ясна представа, формулировка? Какво е за вас фолклор? Моята формулировка е: фолклора за нас е Борима, фолклора е България, без която не може. Разкажете ни за песните. Сега казахте, че са от вашия край. Песните са типично от района на село Борима.
Те са обикновено жатварски, на нива, на идване от нива, на седянка и на хоро. Абсолютно всичките са създадени в село Борима. Пяли са ги нашите майки, нашите баби. Носиите на групата са датират от 1800-ните години назад, защото всички носим носиите на бабите си. Само пендарите са ни по-съвремени, но... Този цвят е характерен за Борима. Характерен за Борима. В определени моменти са имали кафяви интерия с дълъг ръкав, което това е елек, а интерията са били за зимата. Даже някога на някогашните стари сватби дори жените са слагали навушне на краката. И пафтите са ви много пафтите характерни? Оригинални от нашите баби още са. Прави впечатление формата им, различно от всички останали. Типично за Троянския край. И за специално за Борима типично. А сега изработват ли се такива уникати? Има ли хора, които да се занимават с това? Не, мисля, че не. Мисля, че не вече. Просто всичко сме си запазили. Пазим го като очите си, дето се казва. И смятаме, че това влияе много положително и на публиката, която ни гледа, и журито, което оценява естествено. Нали момче и момиче, на базе хванали момче и момиче, ла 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 момче и момиче, ла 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 момче и момиче, на едно даляга да са не досягат, на След песните на Боримски извор, сега е време да се отдадем и на танцовия фолклор. Ще го направим с изпълнителите от танцов състав Хоруселци, село Штръкляво, Русенско. Вижте ги как танцуват и им се радвайте от сърце.
фолклорна група «Непресъхващ извор» от Созопол с ръководител Ангел Иванов. Ще слушаме в следващите минути. Този състав е сред традиционните участници в Старопланински събор «Балкан фолк». Говорим за фолклорната група. Какъв е нейният репертуар? Репертуара на фолклорната група е от около 200 песни. Значи работили са и при това и други ръководители специално с тази група. Предимно изпълняват народни песни. От различни краища на България, но предимно странджански песни от нашия край. Какво е характерно за тези песни? Еми, това са песни с богата орнаментика, съхранили точно всичко, което е специфично за нашия край, и целта ни е да ги поддържаме, да ги изпълняваме, да ги предлагаме на аудиторията, която нас обикаля, да ги приеме по този начин, по който ние ги изпълняваме. Как се чувствахте днес във Велико Търново? Във Велико Търново винаги сме се чувствали добре, вече доста години идваме на този събор, на този фестивал. Приятно ни е тук. Обстановката, всичко, хората наприемат добре и за нас е удоволствие да идваме на този фестивал. В рубриката ни Откритие ще ви запознаем с фолклорен ансамбъл Граничари от австрийското село Никич. Всъщност, интересното е, че те изпълняват хърватски фолклор. Това е нашият първи златен орфей. Ние сме много щастливи, че го спечелихме. The group was founded in 1958
Групата е сформирана през 1958 година. Ние сме ансамбъл. Имаме група за фолклорни танци, имаме и музиканти. Идваме от едно малко селце в Бургенланд. Това е в Австрия. Нашите изпълнения са свързани с хърватското изкуство и с хърватската история. Ние сме малцинство, представяме хърватското малцинство в Австрия. Музикалните ни инструменти са специфични, наричат се тамбурица. Тамбурицата има много видове. Всички тези видове ние ги имаме в нашия тамбурашки оркестър. Yes, it's a very nice land. Bulgaria, it's hot here. It's... България е невероятна страна. Тук е топло, фестивалът е много хубав. Има много международни групи. Ние сме наистина щастливи да сме тук. Yeah.
Предстои провеждането на 7-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 12 до 22 май 2016 година Велико Търново ще посрещне хиляди участници от изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и групи за народни обичаи от всички етнографски области на България. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. 7-ят български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк и Световната купа по фолклор Велико Търново. Новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2016 година ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, а победителят в шампионата и премия от 1000 лева. Заповядайте! Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Остана съвсем малко време до края на предаването. Време, което ще посветим на класацията ни Песен на месеца. Вижте и чуйте кои са четирите предложения в класацията ни за януари и изберете едно от тях. Yeah.
Припомням ви, че за своята любима песен може да гласувате на телефон 062 62 34 64. Другият вариант е като ни изпратите писмо по пощата, в което дадете своя глас. Адресът ни е град Велико Търново, 5004, пощенска кутия 27, за Балкан Фолк, трябва да напишете още. Третият вариант за връзка с нас е като ни пишете в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващата седмица по същото време.